Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Байзанто, как си? Сутрин рано се разкачала, като антилопа. Еми, 13-я, нека малко ти да живнеш, така да видиш. На това е хубаво число. Нали? Да. Много хубаво число и аз така смятам. На мен ми върви на 13-ти. И на мен ми върви. Това е много важно. Не си спомням много такива случаи, но ми върви. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте със сутрешното шоу на Сашо Дойнов в кафенето на Бай Сандо. Аз съм Даниела Георгиева, часът е 8:30 и сега ще ви кажа важните за деня факти, които трябва да знаете преди да напуснете дома си. От света. Днес е световен ден на зрението. Ето, Бай Сандо. Е, това е положението. Ти от известно време си се случила. Как е твоето зрение? Моето зрение за моите години е добре. Добре. Искам ти кажа, че ако е слънчева светлина на двора, нямам нужда от очилата. Чета вестника. В момента, в който е изкуствено, край. А защо има една приказка, той вижда като орел? Нали орлите са стари, пък виждаш като орел? Ама орлите, защото те от много високо. Той от височина, примерно километър и половина, вижда долу, че бега зайче. А то се вижда с нашите очи, е такова. Да. А орела го вижда. Преценява разстоянието. Аз съм сигурна, че ако си гладен и ти ще го видиш. Няма да го видя. Не такова голямо. Как ще го видиш? Ние нямаме такъв апарат зрителен. Днеска е дена на войските на Самуил. Цар Самуил днеска е празновал на този ден ослепените си войници. Стига, Бай Сандо. Чуй от историята за днешната дата. На 13 октомври 1899 година в България е съставено правителство начело с Тодор Иванчов. Значи, и 19 век, и преди това винаги са можели да съставят правителства. Само сега не можем. Еми. Всички са можели. И царска България, и княжеска България, и комунистическа България. Само сега не можем в демократична България. Може да ми обясни някой, защо нашата нация се движи с задника напред? Значи ние вървим надолу. След малко. Какво? Имам какво да кажа по тази тема, но след малко. Айде да видим. Да. На 13 октомври 1919 година, след края на Първата световна война, Антантата установява протекторат в Беломорска Тракия. Протекторат да не е. Протекторат, точно така, да. Да са не види без да искам цели. Слушай сега, на 13 октомври 1994 година президентът Желю Желев назначава с указ служебно 81-во правителство на България. С първата жена министър-председател на България Ренета Инджова. Ето, Бай Сандо, дали това не ни е спасението? Жена министър-председател. Да темата, беха, която преди малко да запанах. Да са беха получили, тя свърши много работа. Оказа се железната лейди на България, братче. Макар, че беше кратко време. Малко да се съпикясат, да турат една, дали имаме сега такава в политиката. Аз като ги гледам... Коя би предложил? Така отговорност не мога поема, да ти кажа честно. Ето, по твое мнение, както обичаш да казваш? Не знам. И тия по-младите не ги познавам как действат в тежка обстановка. А по-старите? Няма. Няма? Не. Не смяташ, че има кой? Аз мисля, че няма. Може да греша, не знам. Корнелия? Моля. Ако ще се връщаме в комсомола, това е друго. Нали, да станеме пак клетвата на комсомолица. Рапорт даден, рапорт приет. А Майя Манолова? Майя Манолова е биткаджийка, обаче тя малко е едностранчива. А министър, ами само в една посока тегли.
а леко е омбудсман още. А трябва да има комплексни качества, трябва да е безкомпромисна, защото в България веднага почват роднини, приятели. Аз съм на Гошо, дето е приятел на Чичо ти, който е втори братчет на Леля ти. Идвам да ти кажа нещо. Тая работа трябва да е безкомпромисна. В ГЕРБ няма твърдо. Там са изключително... Това е заради турските сериали, Байсандо. Това е заради турските сериали, в които са само роднини всички. Значи, според мен, те също допринасят по един особен начин на културното формиране на България. Това защото, имам предвид. Защото, според мен, упростяват нещата. Така мисля аз. Иначе, жените над 50 са побеснели по турските сериали. Какви красиви къщи, какви красиви дрехи, какви красиви хора. Абе, ние не сме в периода на романтизма, а на реализма. Ако ти отидеш в Истанбул, ако видиш за една седмица една такава туркиня, каквито има в тия сериали, аз си удрежа главата. Ходят едни повлекани с потури и с забратки, дет на хора не приличат. Обаче нашите са заблудени от тая работа и това е. И любопитно за днес. На 13 октомври 1792 година във Вашингтон, окръг Колумбия, е направена първата копка на строежа на Белия дом. Белия дом. То стана това. Отдавна. Стана легенда. Да. А на същата дата, 1884 година, международно прието е, че нулевия меридиан минава над Гринуич, Великобритания. Е да, това е във връзка с мерните системи. Да. То трябва да има нещо, от което да са брои, нали? Както и тия там грамове, килограми, дед ги има запазени от специални сплави, направени да не си променят теглото и масата при каквито иде. Тие неща трябва да ги има, за да могат да се измерваме. Ти представиш си каква мъка е било, като са нямали часовници? Не. Еми ето кам ти. Идва един ерген, с засукан мустак и каза, ще чакам. По залез. По Икиндия, еди къде си. А сега колко часа ще чакаш? Е, той залеза не е 7 часа. Примерно, да кажа. Или изгрева. Той ако е умеш, ти кажеш, ще чакам като са стъмни. Ако трябва такава някаква среща по обед, кое е обед? Еми тя ако бърза, значи ако е вечер, ако тя бърза... Тя бърза във всички случаи, жената. Ще е веднага след залеза. Едни обядват в 11.30, едни в 12.30, едни в 1.30, едни в 3. Има да висиш под някой дърво да чакаш. Много е неудобно, особено и за търговия с такива връзки. Ще дойде стоката в 8. Няма час, ами, като се зазори. Отишла работа. Важно е, тия мерни единици са много важни. Така мисля аз. А на 13 октомври 1983 година космическата совалка Challenger се приземява успешно с 7 астронавти на борда. Най-многобройният екипаж в историята на космическите полети. Да, бе, да. Те направиха бая вояжи тия. Челлендж не е ли предизвикателство? Да, точно. Бати, какви имена им измислят? Виж друго предизвикателство, Байсандо. На 13 октомври 1999 година във Франция са разрешени със закон еднополовите бракове. Да. Те французите винаги са най-напред любовта. Да. Ако мога така да се израза. Тяхната роля е, имат писатели. И в любовта, и в много още неща, Байсандо. И кои са тия пачак толкова много неща? В науката не са много напред французите. Нито в производството са много, но там са немците. Аз бих казала в танците, че са много напред. Писатели, балета. Големи писатели. И в балета, Байсандо. По мое мнение. Моля? По мое мнение, както казваш ти. Русия и Франция. Русия е... И Франция. Може би аз за френски балет не знам. Как не знаеш? Знам за канкан. Деци дигат роклите, не се виждат гащите. Добре, чуй ме, моля ти се, днес кой празнува рожден ден. Васил Бинев, български актьор.
Спенс, български рап-изпълнител, и Александра Василева, българска актриса. Поздрав за рождениците и за теб, Бай Сандо, е песен на един голям изпълнител, роден на днешната дата. Виж какво нещо е. Леко сме го позабравили. А това е една огромна фигура. И тази Симон Синьоре хич не е за пренебрегване. Тия майче Пустен дал техните панския манастир Червено и черно. Тя ги игра с Жерар Филип. Няма прошка, братче. А той игра възнаграждение за страха. През цялото време трябваше един камион с нитроглицерин. Това е течност, която при силно разклащане експлодира. Да. И трябва да се пренесе, не помна за германците или криеха нещо. Страшна борба, докато го натварят, докато се скрие да такова да тръгне. Тръгна и накрая гръмна. И се отрепа. И скоро попаднах на един негов филм. Той беше прокурор. Абсолютно сериозен, съвременен филм. Съвременен, 70-те години, така. В който той разследва едно политическо убийство до края и го разкри. Абсолютен машкар на години. Железен просто. Е, гати. Имат артисти тия французи пусти. Винаги са имали. И кино винаги са имали. Мама му стара. Ей да, Васко Бинев, мой приятел, да му честита рождения ден. А на това какво честим? Ние сме му до коленете. И прогнозата за времето днес, Бай Сандо, гласи: щастие много и малко тъга. Приятни есенни температури и лек есенен дъждец. Така ли? Така, Бай Сандо. Големо щастие в есенния дъждец. И да не пропусна, 13 октомври е обявен за световен ден без сутиен. Без? Сутиен. Ми какво ще правят, дето си слагат в долното на банските гърдите? Кът махнат сутиените, че клюфнат. Голя, много голяма неприятност. Хубаво е, че е октомври, Бай Сандо, и не ходят много по бански. Да, те ще са прикрити. Да, прикрити ще са. Горките жени. Бай Сандо, това бяха моите новини тази сутрин. Сега слушам теб. А, слушаш, ма ти мене. Кога ще ма слушаш? Не ма слушайте, уважаеми зрители, не чувайте Даниела, ако разбра. Аз за това живея сутрин да стана да те чуя, Бай Сандо. Абе, остави ти това ги разбраш, това е куртуазия. Така. Уважаеми зрители, наблюдавам, защото имам много силно желание да се нормализира малко в страната политиката, че наобърква вече и пречи на всичко, и на култура, и на транспорт, и на кого са сетите пречи. Това деца негодни да направят правителство. Сега в края на краищата зима идва, бюджет нема, болници пищат, а бе страшна работа. Този гълъб взел да взима решение, дед въобще не само работа, той трябва да бъде прибит като куче. Както и да е. Бойко Борисов спечели изборите. И това трябва да го признаем абсолютно честно и категорично. Хубаво. Защо ги спечели? За да състави правителство и да може некси да се премине през тежките периоди с парламент и правителство. Всеки път, когато той ще има много, той винаги има много депутати, обаче няма да мога да ръководи сам, вече вижда, че му се изплъзва, прави един и същ византийски номер. Първия път, когато стана ясно, че Слави ще го маризи, те не знаеха, че Слави е негоден да направи правителство, той си викаше: край, свърши се с мене. В едно така стоеше до оградата на къщата си вечерта в неделята, когато се гласуваше в банка, сняг така бръснеше, прифъркаше и той каза: предлагам примирие. Много интересна теза. Докато 12 години колих и бесех както си искам и не признавах никой за човек, сега предлагам примирие изведнъж, защото няма да съм аз. Сега пак същото. Предлагам контактна група с Соломон Паси и Росен Плевнелиев да се пазари с другите партии. Той пак няма да иде. Той няма да снисходи. Защото той е краля Слънце. Няма да иде да седне и да... Верно, че никой го не иска.
Това е едно на ръка. Обаче това некак си е гьонсурат лък. Аз така би го нарекал. Може да не съм прав, уважаеми зрители. Уважавам победата на тая партия. Знам, че българският народ е изключително заблуден, че има огромен административен апарат, който се храни 10 години от тая партия. Всичко е ясно. Въпросът е, че не може всеки път, когато ти се изплъзва нещо, а ти вече си го направил така, щото да се изплъзва напълно, да предлагаш примирие, да въртиш опашка. Ама тия, другите не са идиоти. Другите не си казват, този човек, как изведнъж стана добър и така контактен. Той изведнъж стана един аргюнлия, един харабия. Сега да седнем си поговорим с него, бе. Смята ли, че всички други са идиоти, освен него? Абсолютно е възможно да живее с това чувство, защото това е характерно за хора, които много-много не знаят къде се намират, както и да е. Сега е пратил вчера ли ония ден ли друг сигнал. Готов е да преговаря и с президента Радев. Да може, ако направят правителство ГЕРБ, да вземе и от неговите министри. Значи той е готов с всички да се прегърне. Само и само да не излезе извън властта, защото иде бай Ставри. Почвам така си мисля вече. Радев му беше смъртен враг години наред. Радев излезе, си умрука срещу него и под Кокороса сумът и народ две години да стоят по площадите. Сега с Радев и с него е готов да направи дослуг. Само и само, нека си, каквото взимах, код правих, може ли вече да няма за мене правосъдие? Може ли вече да не ма закачате? Не може. Ако си правил престъпление, не може. Ако си крал, не може. Ако не си крал, разбира се. Сега, не знам кога ще свърши тази сага с тия умилквания. Никой няма да иска с него, то е ясно. И нас ни заблуждават, и този човек не си ли дава сметка, че фактически той запушва, цялата демокрация в България е запушил той, със собственото си личност и его. Той е запушил потока на демокрацията заради себе си. Възможно е с ГЕРБ да преговарят некои партии, ако него и още един-двама ги нема. Той е причината, той е фактически той, който пречи. Достойно нек си, достойно си тръгни. Пък каквото трябваше поемаш после. Няма как. Нали, има правосъдие в България, нали ще има съдилища. Ако си невинен, няма да закачат. Всички ние, гражданите българските, ще следим да не е нагласен процес срещу тебе, ако има такъв. Ама това да пречиш на цялата нация, само защото ти смяташ, че единствен и неповторим, това просто ви казваме, такава щета, не знам кой друг е нанасал на нацията си. Не знам. Редно е някакси тая работа да се осмисли. Не мога така. Не мога така. Призовавам към разум. А тия там стига са надували и стига са правили на чичко дръж ми куфърчето, ами да направят едно правителство, да подпишат един договор, че е за 6 месеца, да мога да направим бюджет, да избутаме зимата, да видим какво става с тия горива, да видим какво става, ще падат ли тука бомби или няма да падат, па после да се карат, че вече похарчиха ни децата. Сега, станало е нещо ония ден в Перник много смешно и много странно. Двама турски работници, наемни строителни, които са препоръчани от кърджалийска фирма, са дошли да работят строителна работа в Перник. И на още един-два обекти преди това по страната. Фирмата не им платила. По стар български обичай.
фирмата е решила, че щом ги е докарала тук да вдишат европейски въздух, е направила достатъчно за тех, за издигането на техния духовен уровин. Турците обаче, освен духовен, имат и физически уровин и си искат парите. Освен това, в Турция такива неща не стават. Хора, които търгуват с турци, българи, и продуценти, филмови и така нататък, казват, че най-почтенните са турците. А ако вика Сашо, парите трябва да дойдат в понеделник, аз знам, че в петък още са в нашата банка. Значи хората там плащат, а тук не плащат. Но тези хора не стоят като шивачките в Сандански или като плетачките еди къде си, да излезат с 2-3 табелки пред фирмата, защото това нещо се слива с другите. Защото едни протестират за улицата, други протестират, че буклука не е събран, трети протестират, че реката излезла, четвърти, пети, шести. Те са качили на шести етаж на една сграда, седнали на перваза и казали, ще скачаме, искаме си парите. Събрал се е целият Перник. Полиция, прокуратура, пожарна, кмет, тойоной. Чак вечерта в 5 часа са ги свалили. Докарали са през това време шефа на тая фирма, дето не им е платила. Изтеглил та им дал една част от парите. Ако те са му повярвали, че им даде другата част, ще трябва този път да се качват на 12-етажна сграда. Да. Значи в България така стоят нещата. Кърджалийска фирма с собственик с двойно гражданство си мисли, че като нашите тук. Ще вика, че крятъки се преберат вкъщи. Кома турците очевидно имат някакво достоинство. И аз ги поздравявам за това. Човек трябва да се бори за правата си. Когато са накърнени по такъв груб и крадлив начин. Сега, там всичко явно е, не е като тук. Там нещата са други. И аз затова в едно предаване ти казах, че ние не сме от втория, сме от третия свят. Защото Турция по голямата част е в Азия. Нали? Uh-huh. Представи, че тия хора идват от Анадола, което е дълбоко в Азия. Там са с магарета се движат. Кофти. Те са по-борбени от нас. Не знам. Верно, че тази фирма е кърджалийска, ама от друга страна сега те кърджали, нали, са в прека връзка с Турция, не са ли? Ами да ги насметат. Некак си. Как мога да си ограбваш собствените сънародници, бе? Какви хора сте вие, бе? Сега имам няколко разсъждения, които са тежки. Това е, защото бех болен. Да. Които касаят, примерно, майките на националните герои. Седнах, случайно ми попадна за майката на Левски, нещо, ко беше там? Па къде живели, па кво що? И си викам, му да е глупост сега това, извиняйте, ама ще го кажа, какво мисля. Ако бяха питали майка му, дали е съгласна той да стане най-великия българин с цената на това, че го обесят, какво ли ще я кае майка му? Майка му щеш да каже, Василев, в никакъв случай не ходи там. Ако бяха питали на Ботев майката или бащата, абе така и така, синът ще стане един от най-великите българи и един велик поет, но на 28 години ще го застрелят, поне ще бъде бунтар. Веднага ще я да кажат, прибери се, тук не ма ходиш никъде. Значи, представаш, скивай какво противоречие има в тази работа. Това е, според мен, конфликта на поколенията, но той е обясним и от двете страни. Майката, даже и да може да види в бъдещето, че има паметници на сина и в цяла България, тя не се интересува от това. Че ще даде криле на цялата нация. Ама на Хил майка му не е казала така. Ти отде знаеш какво е казала? Казват ми Байсан до сега. Така ли? Да. Някой съвременник, да, на майка му.
казала е, майка му е казала, ако отидеш в тази битка, няма да се върнеш, но завинаги ще останеш в историята. Това тая женица не мога да го е казала, ако ще да се разцепи тук земята. Да знаеш. Това то, дето го е писала, е такава художествена украса. Нито са говорили по този начин хората. Може да му е казал и ще там ще утрепат. Възможно е. Пазица ще те убият и това е възможно. Но майка да каже, отиваш ли там, а ти ще влезеш в бъдещето на България, но ще умреш. Няма такова нещо. Това не го вярвам. А ако ще, какво ще я става? Ами ако мога да си помислим и за други, нали? Които са паднали за свободата на своя род, които са жертвали, някак си бият се двете неща. И кое излиза повече? Готова е майката сина и да е най-обикновен Василчо, но да е жив. А пък друга родината, нали, другата майка иска да има тая икона, за да може да консолидира около себе си всичко останало. Много ми стана странно. Може ли тая жена да е против цялата държава? В желанията си, не в действията си. И защо така се получава? Ако този, който се запали в Чехия, Ян Палах, и стана символ на борбата срещу тоталитаризма, беха казали на чехкината сина ти ще се подпали, тя щеше да скочи и да каже, махайте са бръсници, устите ми детето. Ами тоя дето изгоря на кладата, че земята се върти. Много странно е това. Аз ще мисля още по този въпрос, защото ми остава много свободно време. Е така, ма ядема отвътре тия. Това е страшно противоречие. Абсолютно човешко. Да. Бай Сандо, за майките така ме подсети. Искам да ти кажа, че вчера в България са станали 169 майки на малки бебета. Вчера са родени 169 бебета. Бебо, пожелава здраве и щастливи мигове на вас и на вашите малки съкровища. А ние с Бай Сандо оставаме тук и след рекламите. Бай Сандо, ти ми се скара за майката на Ахил. Искам да се извиня. Аз съм чул за майката на Левски. За че била Ахил, ти казала, говорех. Ти ще останеш завинаги та българка жена от народа. А то било за Ахил. Да. Също не е казано от жив човек това. Това е митология. И за майката на Икар ще ми разкажеш ти, но тук сега при нас е един млад талантлив актьор, Боян Арсов. Радвам се да те видя тази сутрин. И ти ще ни разкажеш за Икар. По-добре, отколкото ние на теб. Приятно ми на мен. Благодаря за поканата. Добре, станах на време, дойдох на време. Това е изумително е на вашите важно. Години. Сина ми е същия. Трудно се оправят сутрин. Забелезал съм го. Но аз като бех млад и аз пех до два. Кажи сега първо, от кой театър си ти? Аз работя в сатиричния театър, но играя и в младежкия театър, и в театъра Зарян, на сцената на театъра Зарян, където играем представление на нашия независим театър, театър Зонг, който ръководим заедно с Дина Маркова, с която завършихме заедно в Натвис. И имаме вече две представления, които така в независимата сцена, част от независимата сцена. Това не е дето е Бойко? Не нов театър. Ага, другия. В НДК, зала 2. Зала 2 на НДК. Това е театър Зарян. Касиел там, нали, е често? Да, театър Зарян, това е една такава тема наболяла отскоро. Скоро, от година и нещо. Случваха се там разни... Аз тук една цяла реч дръпнах в едно предаване. Да. Защото това не е търговско дружество там. Ако обичат да се... Казва се дворец на културата. Така се казва, но май не е точно така. Така да е. Исках да кажа, че от така 3-4 години, или от когато отвори този театър, имаше през последните години много представления, които изграждаха репертуара му и всеки месец се играеха по десетина заглавия, не само на Касиел, но и други артисти играеха там. От известно време се промени малко статуквото и условията за това и сега сме в един такъв период на не на изчакване, но на доуточняване на възможностите, как представленията, които се играят там, да продължат да се играят. Маризът ви с голем найем ли? Има найем, да.
То, че има, не мога да няма просто, да не е голям. Ами, за някой може да е голям, за други е непосилен, за трети... Да. Ще видим. Този дворец на културата трябва да стимулира това и найема да е минимален. Мене, ако питаш, но никой ма не пита. Особено напоследък. Никой не ни пита нас. Да, никой ма не пита, казвам ти. А кой клас си завършил? Завърших при професор Снежина Танковска в НАТВИС. Ага. С кой бе? Тя последния клас ли е бил това? Не, последния клас току-що завърших. Ага, ага. Сега на 1 ноември предстои дипломирането. Предпоследния клас на професора. Надя Керанова, Делина Томова, Владимир Ковачев, това са мои колеги, Мария Панайотова. Бай Сандо, той е завършил с Рада, с Севар, все са ни били тук гости. Точно така, те така са ли? В съседния, да. Те бяха при професор Данилов, при мастера, в съседния клас. Да. Ме тя и тя и в известен смисъл мастер. Да, беше голям... Тя още по мое време и викаха фрица. Голям човек. Офицер, и учител. Значи. Готина тя, железна дисциплина. Да, това е, и се оказва, това е едно от най-важните неща в нашата работа. Не може в театъра, да, всеки кой какво си иска да прави, това е точно. А в сатирата, аз го ценя този театър, защото напоследък много добре се движи, защото Калин е такъв бизнесмен и умее да се оправя. В театралната среди това е рядкост. Нали? А иначе как в сатирата се чувстваш? Ми добре, сега съвсем скоро започваме нови репетиции на Влюбения Шекспир с Андрей Аврамов. Това по филма ли е? По филма, да. Ех, че хубав беше този филм. Много хубав филм. Това е един възторг от Шекспир и от неговото творчество. И как е? И той направи... играете вие? Аз играя ролята на графа, на лошия, неприятен, досаден граф, който иска да отмъкне любимата на Шекспир. И... Кой играе Бен Джонсон? Ще видим. Не се знае. Не, още не е до край ролите уточнено разпределението. Пази изненада, режисера. Това е много странна фигура, Бен Джонсон. Действителната фигура. Изключително талантлив драматург, който имал нещастието да живее с Уилям Шекспир. И почти никой не го знае. Но в този филм той спаси творчеството му. Да, накрая. Да не говорите за Марлоу. Филип Марлоу. Филип Марлоу е герой на Реймън Чандлър, но той е черен хумор американец. Добре. Извинявам се, да. Така в моите представи много добре ще ви стои Влюбения Шекспир да изиграете. Има ли там кой е разпределен в тази роля? Не мога да кажа, режисьор трябва да... Мога да не искат да се кажа, той има го и това. Добре, добре. Да се крие за публика, да дойдат. Браво, браво, нека, нека. Александра как е? Александра е моя партньорка в няколко представления. Тя ми е хазайка, тя ми е хазайка. Обичаме да играем заедно, разбираме се много и съм много щастлив, като си партнираме заедно. Играем последното представление, което излезе, беше на Лилия Баджиева миналия сезон. Всички освен мен. Една комедия на Фьогел, в която си партнираме с Александра и съм много щастлив. Имаше ли отпред такова прозрачно? Не. Нямаше? Не, при нас нямаше. При нас имаше отзад нещо друго. Боян, всеки комедиен актьор се казва, че не е задължително весел човек. Вие весел човек ли сте? Аз мисля, че съм положителен човек. Веселбата е една друга категория, която така може би ни обягва. Зависи човек как се чувства и в какво настроение. Но комедията безспорно е много трудно нещо. Нали, уж разказваш смешки, така ха-ха-ха. Но не е точно така. И на това ни учат и в академията, и после вече в професията, в работата в театъра и с различни режисьори. И това го откриваме все по-съществено. Трябва да ти е подадине. Да. Така. По-трудната според мен част от това е за справка Чаплин. Така мисля аз, не мога да греша. Винаги трябва да има в комедията доза драма и трагедия, както и обратното. Както и обратното. Трагедията да има лека самоирония и доза от другото. Може би тогава това е правилната консистенция на нещата, не знам. Да, сигурно, както то живота е така и двете. Не мога да има едно само. Или... за коя роля ти получи Икар? Икар получих за ролята на Сехизмундо в Животът е сън. Това е представление, което играем на сцената на театър Зарян. Той е проект на нашия независим театър Зонг.
една удивителна пиеса на Калдерон. Много добре, я знам. Поставена, да, и така в близкото минало в България, но ние направихме един различен прочит с по-малко герои, с така по-оголен, мога да кажа, прочит и концентрирахме темата върху главния герой, върху Сигизмундо, принца, който така сънува или живее и той се чуди къде е и как стават нещата. В театъра на армията е имало историческа постановка. Да, съжалявам много, че няма нито запис, нито съм е гледал на професор Докчев. Те тогава не са имали такива да ги записват, за съжаление. Да. Не е съвсем скоро. Ето колко е това изкуство, колко е летливо. С една дума са жертваме всички. Да. Защото не оставаме за никой. Да. Вчера ти бе гити битя, иде чао. Но това е Кирил Янев, Наум Шопов, Стефан Дър... Там е страшно положението. Аз гледах още един вариант. Йосиф Сърчеджиев е играл. В Бургас, да. Да. Аз се срещнах него, когато започвахме ние репетиции. Го видях в Сатирата и му казах, че започваме. И той каза, о, това е една безкрайна територия на добър час. Нали? И така да е. Наистина, пиесата е много богата на метафори, на символи, на философия вътре и е много интересно и по време на представлението, това създаване на тези светове, в които героя попада. Много е странно усещането след едно такова представление, защото аз, така основен акцент в ролята е и физическото поведение на героя. Тоест, търсих през цялото време как историята ми дава през тялото на актьора. Този езика на тялото, на жеста. И така, доста натоварващо в емоционален и в психически смисъл беше. След първите представления, нали, трябваше да мине малко време, докато така можем отново да си говорим нормално. Така звучи, може би, странно, но така е. Театъра, това е едно от най-хубавите неща за мен, че не само публиката, а и артистите могат да мислят и да чувстват и да усещат по-интензивно, отколкото в живота. Ами то в България, общо взето, артистите нема за друго, за какво те за това играят. Другото е незначително. Да. Киното? За киното да ни разкажете малко повече. Снимал съм се в много дребни роли. В един-два сериала, тук по нашите ширини. И в игрални филми, но наистина са дребни неща. Нямам този опит, за който мога да разкажа нещо повече. А желание за развитие в киното или не? Може би не ходя, аз въобще не ходя всъщност на кастинги. Защото се казва, нямам време, имам репетиция, трябва да отида до там. Случва се да ме викнат, случва се и да откажа да не отида. Вие сте нещастни цялото поколение, бе. Да. 25 филма се правиха годишно. Е. Какъв ще да си, ще викнат за два? Ти разбираш ли? Сега нема. Той е намерил, он я намерил, он е правил 5-6. 25 годишно, брат. Не, сега много сериали се снимат. Ей, то това не е кино. Еми не е кино сега. Добре. Ситком и какво? Не. Киното е друго. Сериала снима една серия за един ден. В киното за един ден се снимат 8 минути. От полезни от филма. Съвсем друго е. Но те не можаха да случат тяхното поколение. Било е различно, да. 30 години, 25 филма и повече имало една година. Защото националната телевизия поръчва на Бояна още 4-5. Да. Абе, работа да се обелиш от работа. Нема, сега и това е. Сега комунистите, верно, че беха проклетници, ама даваха пари за тази работа. Какво ви предстои? Влюбения Шекспир. След това има още една пиеса в Сатирата с режисьор Николай Младенов, която ще правим на камерна сцена. Не ни е дал текста да го прочетем, но е съвременна испанска, мисля, че да, испански автор пиеса. И мислим нов проект в театър Зонг. Обсъждаме с Дина разни заглавия, автори. Ще видим върху какво ще се спрем и къде ще го направим, защото това се оказва също важния въпрос. За съжаление, много са малко местата, където човек може да да провери някоя идея в едно независимо пространство, да речем, за изкуство и за театър.
От Рада Кайрякова знаем, че влюбеният Шекспир ще бъде около Коледа, по Коледа. Да, премиерата е точно преди Коледа. А всичко останало, за което говорите, през тази година ли ще се осъществи? Годината свършва скоро. Да. Може би и първите месеци на другата. Не може едновременно две неща. А, може и три. Ми не е сериозно. Случвало се. Зависи. Ако човек... ще репетираш едновременно две пиеси, бе. Зависи. Ако човек е отдаден и фиксиран в това, което прави, би могло да стане. Аз не мисля, че е чисто плътно това. Бай, Сандо, ти нещо ново предстои ли ти на теб? Има ли нещо? Аз ти кажа какво ви предстои. Кажи де. Два маскирка и един с лопата. Стига де. Питам те за театъра. Черния мрамор и троскота. Браво. В театъра ми предстои Байганю. Кога? Еми, трябва да разговарям. Определен съм, ще играят теча между нашия театър и Казанлък. Така. Ще го правят като мюзикъл. Аз мога да пея горе-долу, ще се справя. Само защото съм мечтал, последните 25 години мечтая да играя Байганю. Аз си мисля, че е за мен направен. Сега така си въобразявам сигурно. Повръгът тия работи. Това ми предстои в театъра, друго не съм мислил, защото такъв да рече хоризонт напред не сме си позволя. Човек не бива да прави големи планове, скъпи съседе. Се казва в Майстро и Маргарита. Булгаков, това е друг заглавие, което играем. Олиото беше го счупила вече. Така е, разлява го е, да. Това е представление, което играем в Младежкия театър с Николай Поляков, режисьор. И аз имах удоволствието да участвам там и съм много щастлив от срещата с господин Поляков, защото... И той е един от... най-опитните вече станали от големите генерации режисьори. Да, безспорно е така и беше много интересно и начинът, по който той работеше в детайл, през цялото време, като разбира се не изпускаше и по-голямата, по-общия, как се казва, по-общия план, по-голямата картина. Беше много любопитен процес и сега сме щастливи, че играем представлението пред пълен салон и той има своя успех. А пък Булгаков е друг автор. Вечен. Така че... Има ли го епизода с втората прясност на сьомгата? Втората прясност на сьомгата, мисля, че значи, горе е съкратен от нашата... Като ще го взимат вече тоя. Кой от всички? Те много заминават. Не, аз не мога да запомня всички имена. Побъркал съм се с тоя бегемот и тия. Значи, като му казва, ти защо лага хората, бе? Че в антракта им давате сьомга втора прясност. Ага. И той вика, ами втора беше, втора беше. А он я казва, ей, няма втора, има само една първа и последна. това ми е взело акъл, аз два пъти я четох на време. Теди Москов по едно време макани да репетирахме в НДК, да играем нещо с Валио Танев, с Валио Малц. Правил го е Теди Москов, да. Не го направи. В армията, не? После го направи то друго вече. Ага. Това беше 6-7 години преди това. Щехме да се опитваме нещо. Благодаря. Заповядайте. Нещо са... Не можаха и те да се разберат с НДК, не мога да разбера какво беше. После дойде в нашия театър и направи Майстора и Маргарита. Това е велико произведение. Рая Пеева. Играе Маргарита, лети над Москва в нашата лунна нощ. Койна Русева играе Воланд. Да, не, да. Е, тя Койна избила рибата там. Койна Русева играе Воланд, да. Тя много е мартиска, тази знаете. Аз така мисля. Бай Сандо има огромно желание да изиграе Байганю, нали така каза? Че това ти е мечта. Вие имате ли мечта да изиграете нещо? И кое е то? Ами, не мога да кажа нещо определено, за което... съм си мислил или си мисля. Аз се радвам на всяко ново предизвикателство и всяка нова роля и така се опитвам да открия по-съществени неща във всяко едно ново нещо и така превръщам всяка една следваща роля в нова мечта, може би. Но нещо към което така целенасочено се стремя или в драматургията или в това, мисля, че не мога да кажа. Чакай го, аз съм Сефери, бе. Той трябва още да се оттърка в театъра, да се усети. То не става. Аз съм работил само в два театъра пред целия си живот. За 40 сезона в театъра в два.
Трябва да можеш да се отъркаш, да разбереш къде, какво е. Може така идея е юрболишката. Та, полека, той ще му дойде да си избира, да, като почне да си харесва, то има време. Та работа е бавна. Карамитев го е казал още. Бавна работа за нещастници. Да бе, така е. Чувал съм го, да. Чувал съм да израза. За всички неща, останали с които се занимавате и интересният ни разговор ще продължи след нашите реклами. Национален фолклорен ансамбъл «Българе» и Димитър Селенски представят театрално-танцов спектакъл, посветен на 300 годишнината от рождението на Паисий Хилендарски. С невероятната си зрелищност и драматично въздействие, спектакълът остави усещането за невиждана досега визия и разтърсваща дълбочина. Със специалното участие на най-младия солист в историята на ансамбъла, 7-годишният танцор от Сливен Андрей Михайлов. Сливен, 13 октомври, Драматичен театър Стефан Киров, 19 часа. Билети в магазин България до Стария Бряст и на телефон 0888 40 92 47. Под патронажа на кмета на община Сливен, господин Стефан Радев. Проектът е реализиран с финансовата подкрепа на Национален фонд култура по програма за възстановяване и развитие на частни културни организации. Байсандо, показах ти този клип, както и на нашите зрители, защото бързам да тръгвам веднага след нашето предаване за спектакъла ни в Сливен. Не знам, чували ли сте за нашите спектакли от Национален фолклорен ансамбъл Българе. Наскоро имахме юбилей. И да, ние също тичаме по репетиции, съвсем различно е, съвсем различна е материята. Добър час. Да, благодаря, благодаря много. Аз лично започнах от дете с танците, но ми е интересно, вие откъде започнахте? С театъра? Да. Или с танците? И с театъра, и с танците, но нека първо за театъра. Танцувахме всички едно време. За театъра. Ами, какво да кажа, винаги съм искал да правя това, не съм се колебал. И в детските си години, и в по-съзнателните години също така. Надфис беше така посоката, в която винаги съм искал да... А откъде си? От София съм. И ходили некъде по... В двореца, в семинарията имаше едно. Ивайло Христов там е бил такъв кръжок за... Да, ходих, но не в семинарията. Къде в, имаше? В Славянска беседа бях. А, Бончо Румов, бившата студия. Да, да, да. Ама Бончо ли беше? Не. Водеха беше... негови ученици. Александър Беровски. Сашо, да. Да, и Диана Досева, и Светлю Добрев. Светлю. Те бяха в тази школа, в която така попаднах случайно всъщност. И няколко представления направихме там. Запознах се с малко по-отблизо с театъра и въобще с изкуството на театъра в ученическите си години. Хора, значи там от малък знаете какво искате. Ми да, много родителите ми са ни водили на театър, на такива различни мероприятия и винаги ми било много интересно как артистите излизат на сцената и уж са едни хора, а пък всъщност са други. Винаги ми е било интересно след това да ги видя на улицата пък, след представлението, когато са съвсем различни. Съвсем, може би, да. Не знам, в усещането, в съзнанието на едно дете, това е по-видимо, отколкото при нас, нали, по-големите хора. И така, правихме едни представления с приятелите на улицата, зад блока, идваше целия квартал лятото да ни гледа една вечер. Много беше приятно и очарователно. А във вашето семейство, така мога да го кажа, вие второ поколение ли сте? Актьор има ли във вашето семейство? Актьори няма. Моята Не. Баба е била балерина в сатиричния театър. И всъщност и до ден днешен тя е най-така верният ми приятел в тази посока. И да, тя се занимавала с изкуство и аз съм следващия. А хич не искат артистите да ги виждат след представлението, ако си забелязал. А, зависи. Някой... Значи сър Лоуренс Оливие, знаеш за кого става дума,
го питали защо живее в едно имение до Лондон, което аз не знам колко големи огради. И той казал, тия хора, дето всеки ден ще ме виждат на магазина, после няма да купат билети. Да, това е най-големият. Да. Това фактически е патриарха на световните артисти. Поне така говориха. Не патриарха, ми нещо като... Не знам като какво. Сър Лоуренс Оливие. Обикалям се около един въпрос, но вие не захващате темата. И то е за един разказ, който искам и Бай Сандо да чуе, когато сте бил дете и сте бил облечен като клоун, като палячо. Ще разкажете ли тази история? Ми, аз бях съвсем малък. Имаше един карнавал в детската градина, може би. Да, много малък бях. И тогава вкъщи облякохме този костюм на клоун. И просто си спомням много добре момента, в който се погледнах в огледалото. И ми хареса това, което виждам. Аз, но не съвсем аз. Не. И това си го спомням като един такъв момент. Много силно си го спомням, усещането. А имало и един конкурс, на който са казвали, не го водете това дете, трябва и другите да спечелят. Кой е този конкурс? Това беше фашинг в немската гимназия. Всяка година се прави карнавал, фашинг, на който учениците се обличат в различни костюми. Има конкурс за най-добър костюм, където се явявах и аз в рамките на обучението, там 4 години поред. И често наградата идваше към мен. А що фашинг? Фашинг, ами така се казва. На немски? Да, на немски, това е думата. Много груп език, не го харесвам. Е, да, за пеене не е много подходящ. Да не ти дава Господ да запее немец. Много е тежко. Добре, за мен е интересно и след това започвате да учите в НАТВИС. Подготовката от първия път ли ви приеха? Всичко как се случи? От дете ли знаехте, че пътя ви ще мина оттам? Да, когато завършвахме училище, моите съученици, понеже бяхме в немска гимназия, да, такъв профил с интензивно изучаване на немски език, те 90% от тях заминаха да учат в чужбина. Да, може би минала ми е и на мен такава мисъл през главата в началото, но много бързо се върнах към правилната посока, което беше Раковска. И така, да, влязох в класа на професор Танковска, където вече започна тази 4-годишна лаборатория, за която актьорите знаят колко е важно и как изведнъж се променя всичко, може би, ако, разбираш, се вложиш достатъчно в обучение. Това е като на самообслужване. Колкото искаш, толкова ще вземеш. Точно така казваше и професора, че академичното образование е самоинициатива преди всичко. Тя това го повтаряше много често и ги караше от нас да идва желанието и въобще повода за обучение по актьорско майсторство, колкото и странно да звучи, но така е. А не крякаше ли много тя? Караше се, като имаше защо. Но... И то винаги има защо. Така, да. Винаги има защо искам и винаги трябва. Искам ти кажа, че аз учих при Николай Люцканов и нито веднъж не чух повишен тон, обидна дума, за когото иде от класа, или цинизъм. Нито веднъж, а чети. Ако искаш ми, той ни говореше на вие. От началото до края. Той говореше на жена си, на вие. Имаше моменти, в които професора също говореше с много тих глас, много спокоен, което беше е още, пред буря. Още по-страшно беше. Ами аз това си мисля, тази сутрин и Бай Сандо е така по-тих, по-спокоен и мен малко ме стрес. Няма ли... Не, не дей да скачаш, но няма ли поне да го попиташ с какво е кандидатствал, какво е подготвил за самия изпит? Имах монолог на Чехов от Вишнева градина. На учителя Лопахин. Петя. Не. На Петя Трофимов. Сега не мога да си спомня думичките, но така де. Имах една басня, която... Коя? Търчеше заякът в полето, ще му се пръсне чак сърцето от бягане напред-назад. Събра се животински свят. Как се казваше? Забравих. Аз ги помня моите. Ой, ни кажи нещо, Бай Сандо. Какво? Което помниш. И аз имах монолог от Чехов. Така. Обаче бех си драматизирал от разказ под офицер Пришибеев. Мен се ма дърпа към Фатмаци. От едно време.
Аз го помня. Ама сега тук да занимаваме хората. Айде, де малко само. Стана ми интересно, наистина. Да чуем драматизация. Да. Аз знаеш какво направих? С молив задрасках авторовия текст и изкарах само текста на този, който го съдят под офицера. И Люцканов после, като ме приеха, ми каза, вие фактически сте направил драматизация. Аз не знаех, съм направил. Много амбициозно. Ваше високородие, господин мирови съдия, ще рече, съгласно всички параграфи на закона, се явява причина да се атестира всяко обстоятелство във взаимоотношенията. Виновен съм не аз, а всички други. Цялата тая работа стана заради един мъртъв труп, царство му небесно. Вървя си аз на трети того, с жена си Анфиса, тихо и благородно. И гледам, лежи на брега удавен труп на мъртъв човек. С какво пълно право лежи той тук, бе? По кой параграф на закона, питам? А урядника Жигин само се смее и нищо не прави. Ядосах се, ваше високородие, и го ударих. После истотника и тръгна тя. Е такива. Приемаме ви. Ме не, то това. Никой не беше кандидатствал с това нещо и после разбрах, че е влезло в обращение. Аз попаднах, те има едни малки. На Масалитинов са преводите обаче. Много е важно. Това е Осипович Масалитинов, който е голям руски режисьор, който е дал основата на българския театър въобще. Така в началото. И тие беха ми попаднали, аз умрях от смях. Винаги съм смятал преди това, Чехов е някакъв трагик. Няма такова нещо. Повечето пиеси се наричат комедии. Да. И така. Случай. Имате ли още интереси и амбиции към надвис? Последните две години... Аз всъщност съм докторант в момента в надвис. Предстои ми да защитя докторската тема. Последните две години се случи така, че се занимавах активно с последния клас на професор Танковска, който тя не можа да доизкара. И всъщност от втори курс до четвърти аз се занимавах с студентите, в чийто клас бях асистент всъщност. И направихме две представления, двете им дипломни представления. Първото беше Бесове. Бре! По Достоевски, по Камю, всъщност драматизацията на Камю. Много надълбоко. Да, професора беше избрала темата, въобще заглавието. Беше започнала репетиции на маса. 2-3 месеца работеха върху текста само. Аз идвах тогава по-рядко, защото имах репетиции пък в театъра. И всъщност, малко след като започна репетиции на сцена, се появих аз, дойдох аз и продължих работата с тях. И съм много щастлив, че въпреки всичко, нали, въпреки тъгата, загубата или както и да го наречем, представлението се роди. И до ден днешен го играем. Въпреки, че те се дипломират, то остава в репертуара на театър надвис още една година. И винаги е много специално, когато се събираме и със студентите, вече млади актьори, завършили току-що. И го играем. Другото, следващото заглавие отново по идея на професора. Тя обичаше да избира неща, които са неочаквани, нестандартни, нетипични. Е една много интересна пиеса. Питър Гинт се казва. Това е съвременна интерпретация на Пер Гюнт на Ипсен. Веднага ми направи впечатление, това съвпадение. Да. Дейвид Хер е човека, драматурга, който е драматизирал поемата на Ипсен. Като е развил и езика вътре, и темите вътре, и ги е приближил много повече до нашето съвреме, и героите, и случките вътре. Едно фантазно приключение по света, в който героя Питър Гинт пътува, среща най-различни хора, най-различни същества и, разбира се, търси истината за себе си и смисъла за себе си. Това е представлението, което направихме с класа на голяма сцена и то също е в репертуара на надвис и може да го гледа всеки, който иска още една година. Браво, браво. Главният проблем на преподавателите, които класа им завършва, е да намерят пиеси с достатъчно персонажи, особено с достатъчно женски персонажи. Защото като имаш 10 жени в класа си, пиеса с 10 жени няма.
Има пиеса с 20 мъжки, но с 10 жени няма. Така, женските роли винаги са ощетени. Изключително малко. Казват актрисите. Прави са по отношение и на брой, и на значимост. Значи, ако погледнеш Хамлет, ще видиш, че има 7-8 много яки мъжки роли и две женски. Две, ама какви? Е, така де. Ама като всичките завършват, какво да ги правиш? Да. Нали, трябва ги, както викаше Ламбо Бог да го прости, трябва ги продадеш. И това е проблема, сега не знам как са били вашите. Ама непрекъснато правят това дома на Бернарда Алба. Е, там жени много. Защото е само жени. Ей, нали, затова я правят я. Да не мисля, че е кой знае какво постижение в световната драматургия. Добре, ние разказахте ни за там, откъде тръгва театърът за вас. А танците? Танците също са в, може би, в фамилията назад, нали, стана дума за... Но... Всичко идва от бабичката. Ами какво? Всъщност Натвис се учим и да пеем и да танцуваме и аз винаги много така обръщах внимание и ми беше интересно и исках да науча и повече и повече в тези дисциплини, не само актьорството, ами всички останали около него компоненти, които безспорно са част от инструментариума на един актьор. Така е, колкото повече неща можеш да правиш, толкова по-добре е, когато си на сцената. Е, уния оттатъка, нали, първо една година учат само танци и фехтовки и движенчески работи и после почват да учат за актьори. Така е, бяхме на един фестивал с академията в Китай и стана дума за часовете им по слово. Там едно изречение, първи курс, първи семестър, работят по слово върху едно изречение. Те са малумни, така цял че семестър. Е възможно. Те са мъдри. Има упражнението, го има нас, Маргарита Младенова ни го даваше. Тя беше асистентка на Люцканов. Едно изречение, всяка дума да я кажеш следващия, всеки може да каже по една дума вътре. Но накрая то да звучи като цяло. Както аз бих го казал. Вчера отидах на пазаря и си купих 2 кг домати, едни чушки и една диня, примерно. И това трябва да звучи по този начин. Когато го казваш... Изумително трудно е това. Знаеш ли, Байсандо, сега като го казваш, това и се сещам за музикалната академия, където всъщност съм завършила, и ни караха по този начин да правим танц. Всеки прави само по 8 такта. И трябва да заприлича на един цял танц. 8 да прилича такта на едно, и аз мога седно, да изкарам. 8. Не, 8 казвам, такта ти, че... изкарвам. Да, и много ми заприлича на това упражнение. Да, защото всеки има различен ритъм. Има различен тембър. Има... Абе, страшно е положение. Има различна концентрация, като го четеме. Винаги има един, който се издъни, ще се забави. Мъка е голема, но чак пак една година китайците леко са малумни. Е, това ни впечатли тогава, наистина. И как не мате впечатли? Това е безумие. Впечатли ни, наистина. Е, те по 40 години следват. Да, има едно нещо, не. Което... Въпрос на школа, не знам. Има едно нещо, което ни води като емоция, нас в Национален ансамбъл Българе, както и тук в телевизия BG+, тъй като сме близки много с тях. И това е едно събитие, което е чаква за 2023 година, но имам удоволствието да ви поканя тук от студиото на кафенето на Байсандо. И става въпрос за фестивала на фолклорната носия в Жеравна, но нека да видим. We'll be right back.
че ма... Показахме ви какво е било в отминалите години, но съм сигурна, че 2023 година ще бъде още по-хубаво. Всеки ще дойде и ще вземе къща от фолклора на България. Вие сте танцували, но народни танци танцували ли сте? Ами учили сме в НАТФИС народни танци. Добре. Танцували и балет. И балет. И балет, да. Да, и класически балет. Знаеш ли колко позиции са? Но не съм танцувала. Добре, тук една наша гостенка ни танцува Чичовото хоро. Вие какво може да ни изтанцувате? Балета ли е повече към вас? Няма да ви карам да танцувате, но принципно. От хората... Да. Най-елементарните ги знаем. Дали така? Аз не знам нито едно. Но... Знаеш право хоро, бай сам, достига. Но има впечатляващи... понеже в нашия театър Рада Карякова, тя танцува народни танци и беше направила преди 2 години... кръжок по народни танци, да, за актьорите и службите в сатиричния театър. 2 пъти в седмицата се събирахме в фоайето и танцувахме народни танци, които тя ни показваше, пускаше музика и ни учихме стъпките на най-различни хора. И беше, да, голям купон, но беше интересно. А бихте ли облекал носия? Обличали ли сте носия? Не съм обличал носия, не съм играл... Има пиеси. Да. Майстор или зидар или кове щичките са с потури. Така е. Те младежите искат да са елегантни, ама като трябва туриш по турите и по есока, братко. А, има много красиви носи. Кои? Знаеш колко са неудобни? Да. Носил съм по тури в 2-3 филма. И какво? И ужас. Такова вече неудобно нещо не съм виждал. Защото не знаеш или как да го обречеш и да го ползваш. Аз искам да благодаря, че бяхте наш гост днес, да ви поднеса един подарък от нас, от кафенето на Бай Сандо. И може да отправите вашите поздрави към нашите зрители. Заповядайте. Благодаря аз за поканата, беше ми приятно. Ами, бъдете здрави и търсете повече смисъл във всичко, което правите. Уважаеми зрители, е така ми е леко на душата, като има млади артисти, защото знам, че ще има кой да продължи после, когато ние паднем в страшната схватка с времето. Други ден ви чакам... Следващия път ви чакам пак в 8:30, въоръжен с всекакви небивалици. Уважаеми зрители, Бай Сандо ще ви чака и утре, и други ден, и по-други ден, всеки ден сутрин в 8:30 часа. Благодаря още веднъж на Боян Арсов, че беше наш гост и изпи кафето си тази сутрин с нас. А вие бъдете с нас всеки делничен ден. До нови срещи! Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.